Напиши РС. И здравейте хора, ние сме Геймплей България и днес играем на CS06. Не сме Геймплей България, ние сме на такт. Ние сме на такт, защото не си смеем. Хора, искам да кажа, той и някакъв там негов приятел. Измислиха това име, копираха го. Не го измислиха, но го копираха. Не съм това кажа. Ама не ми лагва. Добре, малко ще се даме. Само за забавление на хората. Не лагва. Само музиката, само звука ми лагва малко. И графиката. Хора, ако ви лагва, сори. Няма да им лагва. О! Чакай. Говоря за 6 FPS и така, брат. На теб с колко FPS ти върви? С 9, с 8, 7. А мен са 60, брат. Хора, май няма повече да снимаме. Не чеш. Защото аз не мога да отлагваме. О! Там си чакаш, къде си чакаш. Дойде ми FPS. Презареждам. Нищо ще ми използвам. Да бе! Кога ми взе 67? Аз сега трябва да дам мой снайпер, чакай. Ей, че снайпера ми. Фърнах ти го. Айде, вземи го. Вземи го! Вземи го. Вземи снайпера ми, бе! На! Дай! Дай! Главата, дай! Давай! Хора, това не сте го видяли. Да. Хора, това не сте го видяли. Снайпер ми е по-лесно. Искаш ли САВП? Не. Ние сме приятели с един известен ютубър Елиминат. Нямаш право. Марко. Между другото, Марко, като е спонсориран от Kinguin, може ли да спонсорирате нас? Ако стигнем някакъв определен брой абонати, защото вече сме малко, поне ставаме такива известни, те вече искат да ни спонсорират, за да могат хората, защото виждат, че някои хора си взимат, иначе няма смисъл спонсор да ти дадат, ако има само 19 такива. Така, изчакай без да идваш. Не честно! Добре. Той ми идва тук в лицето, ако искаш мила. Не стил, че ми лагва. Ядосах се, брат, заради лаптоп, защото много лагва CS там. Видеокарта му е 2D и направо като гъс върви. Като гъс на лед. Никога не прави това нещо, бе. Никога да не го правиш. Те просто нямам патрони, ма. Идваш. Бе, човек! Бях на 23, брат. Хора, май този клип ще бъде кратък. Да, кратък ще бъде. Само е така геймплей малко е така. Просто цикаме. Да ви покажем как не се играе. Честно и как не се играе? Иначе аз съм много добър, ама само че поне заради това така. Аз иначе много килвам, аз съм направил 2 кила, както виждате. Аз започнах когато направих 2 кила. Така няма да се ядосам, защото аз се ядосам, а ти знаеш какво става, когато аз се ядосам. Един път и направих 4 хедшота. Подред. Само с един патрон с снайперите. Само с един патрон без стрела. 4, бе! Какви 3? Да. Аз как 4? С един патрон ги убих. Да, бе, не беше с един патрон, аз ги убих. С няколко. С 4 ги убих. Просто аз започнах да стрелям и там на портата, там на... Опа! Когато ти е бавен нета! Ко?
и се да не използвам тактиката на брат ми. Каква е тактиката на брат ти? Да хвърля бомбички? Ела сега без да ме биеш обаче, без да ме стреляш, ела. Искам само да ти покажа нещо. Виж, гледаш сега, сега си го сложа това бързо. Виж, сложи ме. Виж, пък на пистолет цека, само да го сваля. Виж, Какво? Ма аз няма те удрям. Нещо няма. ето виж махнато е. Сега цъкам, сменям и ето сложим. Да, вече може да се пиеш. Чакай, още не съм готов. Изчакайте хора, аз сега се връщам. Хора, звъни му там тухличката. Тя могат да ставим килове. Който иска да играе с нас малко CS 1.6, обадете се на Skype Сенет 67. Да. И ще можем да играем заедно. Казах малко там на нашите зрители, как могат да се свържат с нас. Що ми е тъмно пред екрана? Чакай, що ми е тъмно? Знам, бат, намали се, усли си малко братите. Ето, не! Не искам да става тъмно! Какво трябва да играли? Махай се от мен, когато си близо до мен ми става тъмно! Не! Махай се, когато си близо до мен ми става тъмно! Той е някакъв друг! Не, откъде си някакъв друг? Сега хора, гледайте сега как убивам двама човека, сега как сега убивам. гледайте как играе един нуб срещу нуб. Яше. Аз си кажи на това само ярд. Той отива на ярд. Пък ще го килам, като е само ярд. Той не е на ярд, той е там на портата. И аз чакам. Отива на ярд. Един е убит. Чакали от там, къде чакалиш. Не можеш! Нямаш право! Аз за на 9 пръзвания. Не, хора, аз искам да губим, да. Аз бях 29, 25. Провахайте. Само Малко броня да си вземем, че нямаме. Проваляте клипа. Тия не провалиха клипа. Нищо. Ще е по-интересно с тях. Да, той е някакъв хак. Защото сдигал с един удар ми удари хедшот. Той се крие като... Ич, бързо, какво е? Трябва да залагаме ли? Залагаме. Току-що тя ми провалиха играта. Аз залагам за нашия. Защо? Аз искаш ли да влиям от един отбор, пък не идвам срещу тях. Искаш ли? Чакай, с кое си говориш? Сил? С кое? Да се разменим и... едните да бъдат от единича, другите от двойка. Да, точно ти им казвам. Той не знае да говори. МК, двойка. Единичка предитор. Той е двойка. Единичка предитор! Маси! Аз не си двойните пищачета. Аз взема дигле. Аз ще гледам.
Бях те гледал. One Nightwalk. Аз не знам как ги да Само разбера. ярд. Ники! Какво? Те са хакери. Те са хакери, те ме превъртяха. Ай, хак. Аз как париш, за така ще ги спрем. Зими си дигал. Ставаш по-с точка. Как? Да, те са с пушки. Еми да, те са с пушки, защото могат да си купат пушки. Аз съм с 14 беги. Виждате един нуб в естествената си среда. Виждате един нуб в естествената си среда. Браво! Това ще бързо. Взе Галила са ги тръпа. Виждате един нуб в естествената му среда. Аз сега, че сега ще направя капане, ти го направих на теб, е така. Няма да ходиш Така? оттам. Няма да ходиш оттам. Ауч! Какво? И аз там гледам винаги. То си голям идиот. Значи това не вика в лабате, в играта почти даже нямаме това на предвид. Имаме предвид, че сме добри в други игри. Той не е тук! Той не е тук! Да им дам от нашия канал. Да има TV канала, бе. Очаквай! България. Дай му и картинката. Тук ли скри, бе? Море! Той къде беше, бе? Тос какво каза? Не знам. Аз пак си им ударих хедшот. Виждате, че аз гледаш Аз си виж един глич. Чакай, сега ще го покажа. Аз опай докато върви. Кажи се. Първо си удържа тук. Приближават се! Да ми Ги отстрани! Отстрани от май! идват! Хора, виждате... Направо не ми се е играла в сервера с хора. Така, значи днеска ще има и ревю... Да. И дано ви е харесало, това ще бъде от нас. И да, това ще бъде от нас, защото аз няма да се мъча повече с тези хакери. Каквото и да са там. И да, това така. И това ще бъде от нас, хора. Сега, след малко ще има... Ще има стрим от 9 часа с елиминатора, ако се включи. Ще бъде сигурно в нашия сервер, ще правим там нещо, ще играем на 6 в нашия сервер. Ще има IP долу в коментар. Сервер ще бъде пуснат докато правим стримът, който ще е поне 2 часа. Да, сервер, той ще бъде пуснат за ревю
Сега в следващия клип ще поиграм докато ще пусне, защото той ще пусне. Ники, кажи след колко време ще пусне. Ники, кажи след колко време ще се пусне. Още 20 минути имаме. Какво искаш? Долу ефир. Трябва да се отекне. И така, хора, след 20 минути ще направим още един клип, който ще бъде ревю на сервера и на всички ларпове и мини игри в него. И чао, чао! Дано ви е харесал клипа, лайкнете и се абонирайте за нас. И чао!